Какво става, бе, мами? Това дали го изпрахме достатъчно добре? Не знам, ти го прави. Нещо праха, бе. Достатъчно добре, не знам. Да си съдай. Изплюй пеперудата. Не може да се координира. Аз още не си спомням дали я прах тази пеперуда. Трябва да се направя. Кой е, мами? Беше там със всички става. И дано да е добре.